Прошляк. Здравейте в новото видео на Millennium. Влог 3. Нали? Едно е с джантите, три влогчето, топ влога. Сигурно се питате защо съм целия мръсен. На магистралата станаха никакви инциденти, малък наближи. И преди да сме почнали по същество, защо дойдохме до този нов град за нас, приказен. Тая лайсна ми падна на магистралата. Пробвай да видя топ спида на колата колко е. На 200 реши да се тръгне и на остави на магистралата. Рип! Лайсничка. Тук под калника, дето има едно дет го държи, той е кирлясал калник и той реши да го няма, да се замине. И така, по същество във видеото, какво правим ние тук? Се питате, защо си мръсен? Какво правиш в Шумен? Опа, ти хората как да познаят? Той е град, той е тук хубаво. Тук сме в родния град на моя приятел, Бат Берко, нали Берко? Брат Полеца, кажи нещо. Той обещава, че вече в клиповете ще говори повече. Той е качил влог, че вече като е в Шумен. Ще има дрифт влогче, което ще парзаляме. Обаче той е парзалял на ушким. Цялото видео е на ушким. Направо го е с AI. AI прави много работи. Да, благодаря на изкуствения интелект направихме много добро видео. Нищо не е реално там. Не го пробвайте вкъщи, опасно е. И така, ние ще видим един много интересен автомобил, заради който отказахме да видим Porsche 911 Turbo S от моя приятел Бруно, само за да дойдем до тук, за да видим един специален автомобил, който само като ми пратиха видеото и кам, би го Поршето, брат. В смисъл, Порше всеки ден му видим. Така, кола не всеки ден се вижда и не се знае колко време ще оцелей. Собственика едва ли ще иска да се снима, ще го пробваме и него. Беркай ще говори тогава като инфлуенсър, че колата е негова. Вместо собственика. Да, вместо собственика. Той ще е собственика в това видео. Най-прекрасният град в България. Тук се е родил моя любим инфлуенсър Кристиан Кирилов. Едва ли той ще стигне до него, ама ако стигне Крис, колаборация, Millennium ден и нощ, Autogroup. Една табелка искаме, нищо друго не искаме, една табелчица. Значи сега време да продължаваме напред, да им сега докъде ще ходим до някакво село, брато, Шумен. Квартална Шумен. Квартална, как се казва? Дивдядово. Да, не мога да кажа Дявдядово. Смисъл, Беркай ще си. Салам алейкум, братове. Ти искаш да съм представителни. Дет съм целия дет лежах на магистралата да свалям под калника. Сега, всички сме кални. Така, дойдохме за този специален автомобил, който отрязахме, Porsche Turbo S. Автомобилът е доста специален, има доста доработки, собственика е тук, ководещия, който и той разбира от коли, и той е тук, малкият механик. Само искам да видите автомобила, дачийка, брат. Румънската мечта. Смисъл, Макуин след кайцата. Автомобилът е доста интересен. Има два различни цвята. Момчетата сами са си го правили. Вече са три цвята и кафяво има. 5 различни. Най-важното, номера е замаглен. Ето как се закрива номер професионално. Като не приемрах, ама тук номерата се замъгляят, като караш тук. Бяхме много скептично настроени поне аз, като разбрах, че дачийка минава навсякъде и решихме да дойдем да проверим този автомобил дали наистина е толкова да минава от всякъде. Минахме по едни байери. Бях много изненадан, че дачийката мина. Минахме през едни калища и ние езера, то не беше ли? Какво друго е? Берко, ела кажи. Стени на язовири. Стени на язовири. Супер, сега ще се засилим и изтилчи тя. Ще взем ли байра? Мале, имам чуш, че играем GTA и ще излетим! Той е стената на язовира. Кое? Не да видял горе. В принцип щяхме да го качим, ама щяхме да го прием четирмата. И тук е стената. Стената на язовира, обаче тя не се вижда от той. Колата е доста интересна, момчето си я направил с много усилия с един негов приятел. Ако иска да дойде да споили повече за автомобила,
И виж как е, тук не ядем хора. Колата е Логан, 2008 е. Има офроуд гуми отпреди. Само мога да снимаш офроуд гумите малък за датчика. То не знам колко ще се види в момента, че... Що е? Кой има? Не. То личи, че са малко рошавки. Да, повдигната е 4 см и половина отпред отзади. Боядисахме те за ташака. Не знам, той трябваше да го казвам. Човек, защо е? Много добре се е получил. Не, наистина много ме скеф. Именно ме е скефи. И за 10 евро толкова. Колата я ползваме за забавление. Мислехме да я убием за 2 дена, ама оцеля повече. Ето е датчика, тя ще оцелее и още 2 дена. Не е прегрявала се още сериозно. Сериозно? Да. Има ли някакви доработки по мотора или само... Няма никакви доработки. Друго Само по окачването гледам. Само качването доста... Ама ти каза, че това е строго секретна тайна датчиката да е толкова висока отзади. В смисъл, искам само да видиш колко е висока дачата. Макс, само искам да покажеш дачата. Кое да покаже, бе? Какво Дачата иска? има още една доработка. Доста е специална. Това между другото е моята любима доработка по колата. Да, е доста... Сега оно и дето ти се ебавиш с него долу на центъра, нали? Сега ще видиш. Доста е интересна. Има още работи, които може би не се сещам в момента. Доста неща, сигурно. Лед бара струва малко по-малко от дачата. Кое е най-скъпото нещо по дачата? Лед бара. Май да. Тези гуми не са ли и те скъпи като цяло? Ами, те са на същата цена като лед бара. Намерение. Намерени. На село до Суворово. Да, знам, забавляваме се и това е. Това е най-важното. Заради това ние идваме да снимаме интересните автомобили, които доставят удоволствие на такива фенове като нас. Пишете долу в коментарите дали искате да видите Millennium офроуд автомобил или дрифт автомобил с моя колега Беркай да направим. Неговата 36-ца, ако не умре, а тя според мен няма да умре скоро, да я сложим 4.4 от BMW-то ми и да ходим да парзаляме. Или да я направим офроуд 4x4. Не, това е много филм. Много трудно. Много трудно. Не е невъзможно. В Дивдядово всичко е постижимо, тъй че... Тук е Шумен, само мечти, града на мечти. Тук някои физически закони не въжат. Тук е Дивдядово. Да, Това е квартал Дивдядово. Няма криминални хора, всички сме хубави. поздравя, като видят кои момчета са. Да, и това е общо взето. Дачата минават всякъде. Искам само да вметна нещо, че момчето зад камера Макс е свикнал да снима топ елита каймака на обществото, скъпи автомобили. Последете го в Инстаграм, ще видите доста интересни автомобили. Момчето като покажах няма да снимаме турбо и ще снимаме дача. Момчето ме погледна малко скептично. Какво ти е мнението за дачиката? Там е. А ти преди малко какво каза? Нито ще го качим. Ние, брат, ние няма да минаваме оттам. Ние няма да минем. Минахме ли? Минахме. Не знам да минавам ли, много е кално. Не, много е кално. Според вас ще минем ли? Берко? Ще разберем, ако пробваме. Няма шанс. Няма шанс, да. Сам си го предизвика. Макс, купеле. Закачай четвърта, който стане. поне може да снимаме тук тъй, после да се опитам да го минем. Нема. Ще се катера. Няма да направим ревю във водата. Между другото може да направим кадри. Много е кално, ама... Макс! Минахме ли, Макс? Минахме. За тая дача май няма невъзможни места. Освен първия бър. Единия бър, ама ние, защото аз тежа малко. Да, там е проблема. Добре се кача горе, му качим ли ради? Ще го качваме? Айде? Не, ти няма го качваме. Аз да отида там. Килограмите са проблем, като слабнем, като почнем лятното тяло и стане малко по-такова. По-напред във видеото ще снимаме доста интересна кола. Собственика са на Ви.
въпреки че бяхме скептично настроени, за което Ева много са кефя. Ще се повозим на автомобилчето, на малкия Макуин след кайцата. Направо, знаеш какво? Влога 6, влог 4, дем Шумен с Макуин след кайцата. Примерно. Качао! Само малко ще ме повози. Ние, че допри малко не ме вози 20 минути, се насрах поне 4 пъти. Добре, че съм и със сило, че да си личи акито. Сега ще направим една врътка, да видим дали ще минем пак за втори път. Много ще е готино, ако чупим на крайник да имате и качало. Кача! Докато върти наляво, после надясно и да няма после... Много е важно да си чистите колите. Особено в светлината. Светлината е много важна. Чакай само да я пръстим на бърз дей. Бърза автомивка. Готови. Ай, сега да направим качана. Брат, толкова искаш ме тайма, просто не забравяй, че сме четирима. Берко, тежим. В смисъл, Какво ще кажеш? със сигурност се усеща голяма разлика в поведението. Няма как. Нищо. Ние ще експлорваме мапа, няма проблеми. Дачата е брутално проходима. Малкият Макуин след кайцата. Те с патрулите там да не се занимават на празно. Това е колата. Офроуд оръжие. Уния дет имат клипове, дет правят с едни патрули. Дет ходят да обикалят горе планините. Той не може да се пусне с това, значи какво. Че номера е тарикатски, 99-10. Само да отбележим нещо. Я кажи от какво е този лип. От 40-чица. За 40-чица. Не е добро. Ама по генерацията също има части от тройка дизел. Пък генерацията ни по принцип е от 3.5 бензин. Аре бе, от 3.5 бензин. Подложките ни отвътре има сложено вътре в тях от 3.5 дизел да може да не мърдат. Дали ще е нашия човек? Аз сте ме голфа, май е нашия човек. Той е другия собственик на колата. С неговата кола. Ама и тази кола е за офроуде. Не. Неговата кола е 2000-та, втората му кола е 2008 за шегидете. Бялата кърпа е фърли, предава ли са дачата или? Не, това е риза, с която носихме генерацията, която е тук. Генерацията е така. Ето я. Обаче бомбетата са корави, нищо им няма, брат, гледай. Не са. Тя колата е кацал много кора. Ние в Дядово сме доста... Дядово центъра на лудите. Искаш да му карам колата. Салам алейкум! Този звук е добавен от AI. Чай, Знаеш за къде са сети? не. Майер дете е към Хан Крум, оная права. Там някъде на високо не може да се качи. Трудна работа. Трудно. Ако искате нещо на залеза също спина. Вижте как минаваме тук и колко е вина и той. Ма... Брат, гледай само какво идва. Малей! Напълно възможно да държам колба. Смятай 4 по 4. Няма 4 по 4, само предно, нали? Колата просто се кара с мерак и не дай бе.
Голямо, Иванто е желанието, мерака. Мерака, не са прави нещо с пари, прави се с мерак, нали знаете? Да. Бабата го е казала в TikTok. Коя баба, бе? Си гледал в TikTok, брат? Не. Казала е, да. Голфа мина ли, бе? А мина! Как да ми? Брат, голфа! Той е човека офрод. И песента е много подходяща. Живота ма дърпа ни тук с човека гей. Дачиката. Мале, тази дачика, ако малко наистина те са пипни, както каза, с гумите, като почне да драпа повече и малко, ако ние са пипни по мощността, ще стане... По-скоро следващо ще е по-джеро. Да. Наближи гледката. Ние сега искам само да покажа. Ние бяхме там, където е езерото. А сега вижте къде сме. Не бяхме там. Това е друго. Или също е, човек. Не е също. Бабе, тук ходили сте? Не. Стъпалата поне знаеш ли? Да. Хотим да ги... Как, бе? Тук ли ще миниме? Разходка и Шуменското плато. Да. Там бях. Пати, ако този канал достигне до много хора и съберем пари, тая кола ще я взем. Ако момчета се Правим съгласят... колата турбо. Да, правим колата турбо и отиваме горе по едните на София и с Родопите. Поне ако ще умира, да умира... Раличев, за тебе говорим. Ще сложим 4x4 от Dacia Duster. Да! Между другото пасва. И от джук. Ей, човек, ето този проект. Айде бе, хора, гледайте ги тези клипове, спонсорирайте малко. Рекламите, поне кеш малко да има. Лайквайте, шервайте, споделяйте. Майко, представи си, купуваме една дачика да стърчи и таз я слагаме отгоре. Тази песичка много я обичам. Има една румънска версия, страшна циганя. Тук имаш някъде една плоча. Можеш на нея да се снима. Тук беше. Не бързайте. Ние сме си отделили цяла вечер тук. Цяло не е кой знае колко, ама става забава с нея. Не бе, чути се, това е скандална кола. Искам да кажа без, нали, такива са подмазвам човек. Аз много по-са кефа на такива автомобили, които са прави с кеф. Като бава чу тиктока, нали? Понякога да го прави с кеф. Не се прави с пари. А с кеф! И мерак. Мерака, мале, човек, аз вече вел такава локвичка, знам, че минаваме. Само да не се изложа с БМВ-то да мина по такива локвички, защото... А може да усилиш музиката. Дачика парти! Интернешнъл! Шумен! Те не стават, само довяла. Знаеш кое, трябва да се направи Милениум Див дядово тим. Направо ти да се направи по-една тениска. Сидито само дето спребахме, не те задей. Трябва да го правим. Дялка хърт, едно сиди. Да. Някой ако има сиди да донетне. Да, донейт сиди, търсим за дачиката. Ако е с бутот, даже може да си платим. Тук е хората тунинг си правят. Бах ти в турбината имаш той бе. Шумен всичко е туник. Имам един приятел от Шумен, Александър Стратев. Едно време имаше E34 20 турбинирана. Човек. Аз съм идвал специално от Варна, бях на 18, турбината беше много голяма. Сферски проект, ама няма го. И от тогава знам, че тук е града на тунинга. Само лучи хора има. Като цяло в Шумен всички сме направили от фенове на рали, понеже е много ралиджийски град. Все пак правят рали стари столици. И всички сме фенове. То ви го има в жилката, в шуменската жилка, ралиджийството. Това са стъпалата на паметник 1300 години, сега, които ще видим. По принцип не е много правилно такива. Спирам. Виж хората, излезе са на една разходчица.
Бе, малкия макус. Качао! Човек е бахти колата ни. Може да пустим, който иска от Шумен, град Шумен, тур около паметника срещу 20 евро. За 30. 30 евро. Ако ползвате код Милениум, 27 евро и 99 цента. Примерно. Мале, човек, аз съм още потресен с каква кола, къде се качвам и къде му обикалям човека цяло. Да ходим към гаража, освен да видите голфа. Да, сега, понеже Шумен е малък град, малко укъсняхме с идването. Отиваме да видим доста интересен проект от едно момче, където по-късно, по-рано, и аз по-късно, с един кросов мотор беше. Има много интересен проект, който ще го покажем. Позволи ни на Виса, радвам се, пак го казвам, да покажем нещо интересно. Сега трябва да сложим коланите. Ще видим през града, да се надяваме да нас спрят. Да, защото че... А коланче работят? Добре, но... Абе, има ги там пак. Ние, брато, зверски пример. Навсякъде карай без колани из гората, дето може да се окатурим, града прилежни. Ей, малко хората да гледат бързата. Чува съм по уличките или да ме Да, на десно. Тук е колчака? Да. Ще по-малко спрят полицай. Да. Тим Нитро, Need for Drive, а? Добре ли? Те взяти, жорката. Те открих тим, да. Офроуд тим, да. Ай, ви имате и офроуд тим! Има някакви маняци с джипки. И ще влизате ли в офроуд тима на Дивдядо, или? В принцип се надявам до края на годината да няма да склам да имам офроуда джипка. Тогава ще навикнеш ли да повозиш? Да. И малкото момиче са стреснал. Тони Хапи е. Логанчето. Тук дойдохме пак в рейсинг тим Дивдядово, където изненадите продължават. Голф тройка. Голф тройка. Ние с един двигател, което най-много ма потреси. Най-интересното нещо. Багажника какво има? В нормалните хора какво има в багажника? Газово, резервна гума. Тук знаеш какво има? Още един двигател. Ще има газ? Човек, аз съм още в шок и съм в потрес, де я знам. Само тук дойдохме в Шумен и видяхме много работи, които де я знам, никой не съм виждал. Берко, ти виждал ли си кола някъде с два двигателя? Само в интернет, по снимки и видеа. На живо не съм виждал такова нещо. Много интересен проект, наистина. Малък, ти кой ще кажеш? Виждал ли си такова нещо? Май не. Ти изкарахме то от Варна да виждаш свят и ние видяхме свят покрай тебе. Той бах ти проекта, само гумите. Е 46 мигач. Не, ти от единичка. Между другото, както ти каза, датчиката много ще седят и на такива обърнати джанти. Да, много занимавка. Да ги сваляме, да ги на датчиката. Ще трябва да пренаправим, нали? Човек, тук дойдохме и видяхме някакви мега големи коли, дето, не знам, къде ще видиш голф тройка с два двигателя. Явно в Дивдядово. 8 цилиндъра, 3 литра. Да, той е 8 цилиндъра общо, нали? 3 литра. Майко човек. Чай да ви му отзая. Какво казват експертите? Тото е предницата, брат. Кое е Чай, предницата? ти му Чакай са, предницата отзаля. То е цял преден мост. Бомбета, магари, всичко. Гумите завиват, нали? Ще ги правим да завиват, но всяко е фанш, може да завъртиш. Ти му фърли стъча, бе. Искаш да завъртим да видят? Тя е стегнала реката се, стегната е. Значи, Пробва, ако искаш, ама. я... Той страна към мене, Верка. Коя? Наляво зависи. Човека, тук... Аз стане на място. Стегнал се, бе. Стегнал. Брат, ти му фърли стъча. Човек, аз току-що съм потресен, не знам. Казваш, че Кутията... няма да го правиш да завои или ще го правиш? Няма. Толкова ако завърши на май много кофти, или? Те му са Ема, той е ешко, брат. Слагаш едно корми от тук и отзад някакъв и се изпиляват. Сложих хидравлика и скопча да направя. Беркай веднага му хрумна чудесна идея. Берко, що не трябва да правим 36-та такъв проект, да? 36-та... Ко? За какво е втори двигател? Трети мост ли ще се даде?
на бегат. Или ще обърнете един другия кардан напред да върти предните. Що не? Трябва да го измислим някак си. Човек, аз още съм потресен какво виждам. Кутията разгубихме, диференциал заварихме. Човек, аз още не мога да повярвам какви неща виждам. Само днескашния ми ден премина шокиращо. Кола напредно с заварка, виждал ли си? Не. Вече си виждал. Кола напредно за заварка. Сега вече къде 4 по 4 отпред ние с заварка. Смени кутията. Само от зъби. Човек, аз още Перка. Ще има? Ще трябва някакъв. горе-долу класа ориентира да е готов проект или като имаш повече Ето свободно имам време. време. Майко, човек е бахти проекта. Добре, как се занимава, бе? Да, я знам. Като хоби е те, да го подкараш. Той има ли изобщо такова друго в България? Не съм виждал такова нещо до сега. Винаги сте му влезли в офроуд рейсинг тим Дивдядово. Трябва само да го брандирате целия голф. Ба той лилауто е много яко. Даже цвета съм го забъркала. И цвета ли ти си го забъркал? Има ли нещо по тази кола, дет някой друго е пипал? Да бе, с един приятел я правя. Те са двама и не са двама. Кой е Въргофрен? Да. Ами вие сте двама и ние сме двама, ама. 2 на 2, а ще има ли състезание дачик срещу голфа? Не, аз не съм. Що е, виж, интересна спаринг, че? Не е важно, ти ще стане сериозно по принцип. Ти ще стане сега мега Се сериозно. засила. Тото е хубаво да се направи някакъв кейч, нещо. Хем да се подсили копието, хем да се пазите. Не го казвам аз. Да, той има други проблеми, като дача. Румънската мечта стана дивдядовска мечта, човек. Са хората, ако са в този клип много им хареса, ама ако не след кайцата, Донейт, нали разбрахте? Сиди не трябва с бутот, ако може. Ще дадем там една усмивка и един автограф. Или едно кръгче на той около паметника. Добре, за едно сиди с бутот. Не стана много яко. Човек, аз не знам кой друго може да допълним. Берко, ето ти си по-сладкодумен. То ни казахме кочука, да я знам. Наистина е доста интересно това нещо. Интересно е доста. Наистина е интересно. Аре, Уверявам ви. Автомобилът е даден автомобил. Даден автомобил, стар е, нормално е да се чупи. Тук малко трябва да се пастира. Кое да се пастира, бе? Ето и тук. То ще се заваря отгоре. То ще се изкърпи. Само искам да вметна нещо към клипа. Берка имаше специална промоция. Берко е лана сам с микрофона, преди да се чува малко. Ще купа нов двигател. Много спонсорят в неговото видео да пуснем донейшъни. По 1 левче, по 2 левчета. Не, просто макар да върша глупости, ама няма да се поддам. Ти ли, бе? Сега имам други планове. Беркай? Да. Иска се фам на баш, че се подадеш. Не, няма. Какво ни няма? Аз съм си казал, че ще си правя моя мотор, няма да купувам друг. Значи, може да ти кажа, че Беркай ще го мисли сега до Варна, до вечера ще го примисли като стане сам. Сега сме много хора и сега е въодушевен от тая кола, но после като стане сам ще го мислиш. тя този кола ще парзаля повече от бенето, сунта. Смисъл, караш преди на първа да обира. Взема се на спирачка, да се възиш. Това е нещо велико, смисъл, дея знам. Голф, тройка с 2 двигателя, дача, офроудка. Са, друго има ли какво да ви в Шумен? Има, да. Има. Но още ли? Джипове има и правя направени. Где има си правя. Много рад. Брат, тук не се, вие сте бахте жилката, дете имате. Там е сината отвън червен. Дачиката ли? Ние мотора. Дед беше с него по-рано. И така, Берко, няма да кажеш нищо. Че ли как ще ставаш по-разговорлив в клиповете? По принцип има малко напредък. Малко напред има. Толкова не съм говорил. Страхотен е. Не съм говорил толкова в видео до сега. Да, браво. Гор съм с моя приятел. Внимай, Майк, само да не се удариш главата. И да, сега остана да се приберем до Варна. Видяхме интересни неща. Цели. Цели. Само оцеляхме. Не затънахме. Не затънахме. Не бутахме. Изкачихме
Кое Шуменското плато. Шуменското плато минахме. Какво друго интересно е? Но то човек аз да забравих какво правих. Аз бях през цялото време мега шокиран откъде минахме. Ще направим един разбор после. Да захождаме Да захождаме лека по лека. Пък следващия път, като го снимаме този голф, вече ще прави някакви брутални маневри, сигурно. Интересно е, собственика ще наизвикаше ако тръгне голфа. И имаме го все едно обещано тук, че ще видим голф с два двигателя. Ето ще стане много интересно. Със забеляваш, че хората са кефят на стари коли. Виж клипа с Коста и неговите лади. Ладата. Дето човек, той момчето там е оставил от 12 годишен си прави колата. Тука да сложим край на видеото с малкия качал Макуи след кайцата. Човек беше 2 часа, на мен се сториха се едно цял ден сме минали по пътищата, къде ли не минахме, какво ли направихме. Искам да благодаря. Първо, Беркай, че има такива познати. Дай лапичка. Браво! Беркай вече се разчупи, говори. Най-вече на собственика, момчето. Очаквам да я видя тази кола вече по-сериозна за сериозните машини. Чуем колегата. Колегата? Какво колегата? Тя нали на двама? Ама да бе, ама колегата че изгледа много надъхан. Смисъл, човек, да, той ще го направи си. Дивдядово рейсинг тим, човек. Бати, който направи, тук е ясна седмица своя един надпис Дивдядово. Следващия път ще дойде малко по-подготвени. Седмицата след като я пребойди сами, ще дойда да повозя момчето. Ще се наредя, кори, мори всичко. Масички сега се търся за отзади. Човек, и аз да те повозя на лукса, ти после ще ме повозиш пак по накълта. Да имаме една равносметка. То с Беркай какво рови там? Какво майка си търсиш? Жилка, краде. Краде пак, крадец! Дръжте го! Искам да сложа край на това видео. Искам да благодаря на Макс, че не изтърпя за всичката голяма простия, която видя днеска. А простията не беше малко. Не. А ти беше малко, слабо. Може и повече. Може и повече ли? Он трябваше да дойде. Той Беркай беше на работа, той много работи. Това е работа. Той е много работлив работяга, момчето. Искам, харесайте, споделяйте клипа. Нека повече да коментират отдолу Тим Дивдядово, да направим мърча Милениум Дивдядово. Майко, хората как те гледат като малко развещи, но това е интересно нещо. Така че харесайте, лайквайте, сабскрайбвайте. Не бе, чакай! Дай. Трябва да натисна нищо. Този клип искам да го харесате, да го лайкнете, да го шерните и да напишете Дивдядово Тим. Това е специална добавка за двигателя. Дигнахме Дивдядово на главата, вече може да си ходим. Благодаря пак за днескашния ден и до следващия клип. Ай, сега че вече напал се изборих бактисак, то днеска само рейсинг. Сега ходим да едем, защото съм много гладен.